Започваме нашата първа експедиция в планината Олимп. Отиваме там нашата цел. Види Каси. Втората част приключи. Продължаваме към. Така че продължаваме. Както виждате, времето е малко променливо и само като гледате. Насочили към връх Митикас. Месец и половина, два, се върнем пак в спорта. Добре, в планината на море, нашата експедиция приключи току-що.